Лозата е многогодишно растение, което се отглежда много години на едно и също място. Независимо, че развива мощна коренова система, всяка година с реколтата от грозде, с листата и с пръчките от лозито се изнася голям обем от хранителни вещества. Единственият начин да възстановим тези хранителни вещества е с наторяване. Здравейте! Най-голямо значение за нормалното развитие на лозата и получаване на реколта от качествено грозде е торенето с азот, фосфор и калий. В това видео ще ви покажа кога и как се използват тези торове. Също така ще ви покажа и в кой период се използват листните торове за наторяване на лозата. Дебелите и напълно вдървесени литорасти през есента, както и реколтата от здраво, добре озряло грозде, са ясен сигнал, че лозето ни е получило необходимото количество от хранителни вещества през изминалия сезон. Края на есента и началото на зимата е и времето, през което трябва да наторим лозите с калий и фосфор. Лозето и гроздето се нуждаят от тези хранителни вещества предимно през лятото, но торовете, които съдържат калий и фосфор, се разтварят много бавно в рамките на около 6 месеца и затова ние трябва да ги внесем през зимата. Основно изискване при внасянето на тези два тора е те да имат контакт с корените на лозата. Затова преди да разхвърляме торовете в почвата, ние трябва да направим брезда дълбока около 20-30 см. След това смесвам от тези двата тора, хвърлям ги и затрупваме брезната. При лозята с тесни редове като моето, една брезна в средата на реда е напълно достатъчна, но за лозята, които са с широки междуредия, са необходими две такива брезни. Затрупах тура с моето култиватора и в междуредието ми се образуваха ето тези две брезни. Именно в тези две брезни през пролетта ще хвърля и азотния тор и след това само ще фризовам, защото за разлика от калия и фосфора, азотният тор или амониевата селитра не е необходимо да се зариват толкова надълбоко под земята. С амониева селитра, защото в този период нуждите на лозето от азот са най-големи. Едно условие за ефикасността на торението е внесените в почвата торове да са в контакти с корените на лозата. Затова се правят брезни и турът се внася вътре. Брезните трябва да са 10-15 см дълбоки и също така да се намират на около 20-30 см от лозата, защото ефективността на кореновата система на лозата е най-добра. Когато лозята са с тесни редове, се прави една брезна в средата и там се внасят торовете, след което се затрупват. В моя случай аз съм направил две брезни, защото от тази страна имам стари лози, на които кореновата система е тук, но на този ред има много млади лозички. И затова съм направил втора брезна, защото тяхната коренова система не е толкова силно развита и корените се намират по-близко до стъблото. Нормите, които използвам от амониева селитра за пролетното торене на лозята, са от около 15 до 20 кг амониева селитра на декар. Торенето с азотни торове трябва да се направи
рано през пролетта, защото ако внесем азотният ор на по-късен етап, гроздито ще стане много едро, но и много воднисто и податливо на болести. Вегетацията на лозите се удължава и се забавя озряването на гроздито и вдървесяването на литорастите. Излишъкът на азот също така ще влоши и качеството на бъдещото вино. За наторяване на лозите също така използвам и дървесна пепел, която е богата на калий, калций и фосфор. Разхвърлям дървесната пепел около лозите в продължение на цялата зима и след това с пролетното наторяване с амониева селитра заоравам. В фаза грахово зърно ние трябва да подхраним нашите лози с фосфор и калий. Това ще направи гроздито ни по-сладко и здраво, но и ще помогне на лозата да има по-качествена реколта през следващата година, защото от това зависи до каква степен литорастите на лозата ще се вдървесят достатъчно, за да презимуват. От това зависи и качеството на спящите пъпки, в които е заложена и реколтата за следващата година. Тук аз използвам листния тор кристалон със съдържание на калий и на фосфор, като правя първото пръскане в фенофаза грахово зърно и следващото пръскане в фенофаза затваряне на чепката. Листният тор на кристалон е смесим с повечето фунгициди и инсектициди, затова не е необходимо да правите отделно пръскане само с листен тор, а може да го комбинирате заедно с другите препарати, които използвате за борба с болестите и неприятелите по лозата. В лозарството се използват органични и минерални торове. Органичните торове осигуряват на лозата всички необходими хранителни елементи, обогатяват почвата с хумус, подобряват нейните физически свойства и активизират микробиологичната дейност, в резултат на което се повишава почвеното плодородие. От органичните торове най-много се използва оборския тор. Хранителните му вещества се усвояват от лозата постепенно, поради което с оборски тор се твори през 2 или 3 години, като се внасят по 3-4 тона на декар. Оборският тор съдържа азот, фосфор и калий и се използва добре разложен. Единственият недостатък на оборския тор е, че с него внасяме и много семена на плевели. След внасянето на оборския тор е нужно да направим и една обработка на почвата, за да може той да се покрие с почва и по този начин по-лесно да се усвоява от корените на лозата. Надявам се, че това видео ви е било полезно, защото в него давам отговори на най-често срещаните въпроси, които получавам в коментарите напоследък, а именно от какви хранителни вещества се нуждаят лозята, кой е най-добрият тор за грозде и как да увеличите максимално добива на грозде. Тук отново искам да благодаря на всички вас, които гледате видеята ми до края, харесвате ги и ги коментирате. Това помага много за развитието на канала ми за в бъдеще. И отново на случайен принцип ще избера трима от вас и ще ви направя подарък по една лозичка от моя любим сорт. Също ще ви изпратя и по няколко резници от любими десертни мои сортове. Това е за сега от мен. До скоро!